Разликата е в малките неща. Ние ги правим, без да се замисляме, и ги приемаме за даденост. За децата с увреждания те изглеждат непостижими. Аз съм супер Асен и моята супер сила да излизам от вкъщи! Много от децата с увреждания в България изживяват своето детство заключени между четирите стени на своята детска стая. Аз съм супер Яна и моята супер сила е да се обличам сама. Аз съм супер Роско и моята сила е да ям сам. Аз съм супер Ния и моята супер сила е да гаря кучета. Ние свиках се, имам още една супер сила, да слушам приказки. Ето и сега издигна се високо към небето, сетне се пусна, завъртя се във въздуха. Супер София и моята супер сила е да виждам мама. И тати, и тати. И тати. Благодарение на фондацията аз разбрах как да се отнасям към нея и как да подхождам към другите хора, които ми задават въпроси, сега какво ми има на това дете. Те ми помогнаха и много в личен план да преодолея цялата тази болка от това, че детето ми е с увреждане и няма да е като другите деца. Аз разбрах детето ми, че може да бъде едно пълноценно човече в нашия свят, да показва, че тя е тук на тази земя и има примерно нещо за нея, което е включно да прави. Супер Светлин и моята супер сила е да казвам къде ме боли. Оле-ле-ле! Ох, боли ме! Не ме боли! Важно е да повярваш в възможностите на детето и да работиш с голямо сърце. За децата с увреждания нормалното детство изглежда фантастично. Заедно можем да го превърнем в реалност.